Деветия Локомотив София на 6 точки по-напред. 8 ярда на цели 10. Седмото място към момента окупирано от Славия. Се отдалечи вчера на цели 15, което не дава почти никакъв шанс на жълто-черните да го стигнат. В тима на Бруно Балтазар. Те ще имат задачата да обезвредят, да го кажем така, най-плодовитата зона в атакуващ план за Лудогорец. Именно двата фланга, откъдето най-често. Добра атака на Лудогорец. Възможно за разграчани подаване към Кирил Десподов, който стреля. Николай Минков обаче застана на пътя на топката. Все пак опасността за домакините все още не е преустановена. Пипа стреля покрай вратата. Има и неговия колега. Кенс Назон от ЦСКА. Докато Игор Тиаго все още малко изостава от нееднократно споменат вече в последните седмици и месеци. Не отстъпвал. Игра с ръка на Антонио Перера в тази ситуация. Претенциите тук на футболистите на Лудогорец са свързани с това, че Джеймс Ето трябва да получи жълт картон, защото гледаме отново към тази ситуация. Тук от Гонсалвеш досущ като Антуан Барлан. Игор Тиаго изблъска своя опонент, но до толкова, че просто да наруши баланс. Само по себе си обаче това посягане от страна на Джеймс Ето безспорно е ходене по леда за футболиста на жълто-черните. Още едно нарушение, още един жълт картон за футболист на домакините, Самуел Акере. А Кирил Десподов определено щеше да е получил жълт картон, заради това, че бе в основата да бъде предизвикан този конфликт между двамата. Именно той сега с подаване към Кайл Видал, Лудогорец побежда. В 27-та минута разграчани излизат напред в резултата. Автор на попадението е Кайл Видал. За разграчани тук на стадион Христо Ботев. Как обаче се стигна до това попадение? Прекалено много пространство и време имаше Кирил Десподов, за да дриблира с топката и отвъд и в наказателното поле на Ботев Пловдив, след което да отправи центриране. Игор Тиаго бе изпреварил събитията, не успя да стигне до топката, достатъчно умело обаче Кайл Видал направи това, което се изисква от срещно стоящия, е, че преди атаката на Лудогорец Кайл Видал вече е бил заявен като напускащ футболист заради тежкото му падане и проблемите в главата, които имаше Кайл Видал. Николай Минков се изстрелил с на пръв поглед по-неудобния му ляв крак. Красиан Колев и Дилан Мертенс по двата фланга, Джеймс Ето и Антонио Перера в средата на терена, говорейки за четворката в полузащита за жълто-черните. Единствен в предни позиции Антуан Барлан, тогава когато Ботев Пловдив се отбранява. Петровски. Гонсалвеш, меко подаване към Игор Тиаго, който стреля. Резултата е 2 на 0. Гиганта в нападението на разграчани просто не може да спре да бележи. Гледаме отново към тази ситуация. Клод Гонсалвеш с меко подаване на около 2-3 метра от зоната за изпълнение на Дуспа. И бялата точка, Самуел Супраен, бе човекът, който трябваше да отговаря за Игор Тиаго в тази ситуация. Много може да се изисква от представянето на френския вранител в тази ситуация. Хидет Ханкич също нямаше с какво да отговори на среща. Джеймс Ето също е заменен. Амаду Думбоя на негово място. Кайл Видал към Кирил Десподов. Той ще стигне преди Хидет Ханкич до топката. Стреля Десподов покрай вратата. Антуан Барлан. Пас към Красиан Колев, който стига до топката. Може да стреля Колев! На сантиметри.
след като Лудогорец смело погледна към третото си попадение Ботев Пловдив. А можеше да се доближи до своя съперник отново на разстояние от само един гол. Тучук Фунади и Емануел Уме, които са с селекцията на Нигерия на световното първенство за 20 годишни. Може ли противника на Орлите да се възползва от една от малкото си възможности да изпрати повече хора в наказателното поле? Серджио Пат с ключова намеса. Нищо нередно в тази ситуация от гледна точка на правилата. Баруан. Подаване в наказателното поле. Възможност за Ботев Пловдив. Попадението така. Сблъскаха се Абдулаед Трауре и Серджио Пад в тази ситуация. Зимната подготовка. Делев дори бе изпробван от вече бившия наставник на тима Анте Шимунджа като десен крайен бранител. Говореше се за евентуално негово напускане. Коренно различна. Се намират толкова близо до това да стигнат до попадение срещу Лудогорец и генерално първи гол в новия си дом. Пространствата неизменно. Споменах ви, ще настъпят в отбрана за Ботев Пловдив Кирил Десподов. Умело. Петровски. Достатъчно добре в подобни моменти. Ако Петровски и Клод Гонсалвеш позволяват топката да циркулира измежду футболисти на Лудогореца. Вижте само какъв резултат може да даде това на негово място. Напълно заслужено. Един от футболистите показали с действията си на терена за Ботев Пловдив, че може да бъде изпратен с аплодисменти Красян Колев. Цели 5 успеха постигнати чрез обрат. Цели 6 станали факт без суха мрежа за Орлите. И препъна Виктор Генев. Матиас Тисера, Игор Пластун са футболистите, които ще бъдат заменени. Кайл Видал е първият играч на Орлите, който ще излезе извън игра. Другият е Кирил Десподов. Записал днес своята асистенция номер 17 във всички турнири за разградчани. В 42-то си участие с екипа на Лудогорец на всички фронтове през настоящия сезон. А Ботев Пловдив ще доиграе този сезон, вероятно само единствено за честа си, за да оправдае цялата тази подкрепа, която видяхме и в хода на днешната вечер, която обаче